Него слушайте. Ваше Преосвещенство, боголюбиви отци, обични в Господа, брати и сестри. Дивно събитие от свещената богочовешка история чества днес църквата, пречудното Христово преображение, събитие, което за пореден път разкрива божествеността на Сина човешки и в което сам Отец свидетелства за своя разумен син и ни призовава да слушаме неговите думи. Думи за вечен живот. Събитие, в което Христовата нетварна божествена светлина отвори очите на всички нас за Христа и за Неговото спасително дело. Теофания, в която според тълкуването на Божествения Заповед, с присъствието на законодателя Моисей и на великия сред пророците Илия, окончателно е потвърдено, че Исус е Христос, Господ, който идва не за да наруши, а за да изпълни закона и пророците. В Неговата богочовешка личност действително се изпълват всички ветхозаветни пророчества и очаквания на падналото в грех човечество. Водещи в това събитие и този чуден днешен празник са темите за божествеността и за нетварната светлина. В таинственото мистично събитие на Светото преображение Господ разкри пред учениците си, разкрива и пред нас не само своята божественост, но и онова, което представлява крайната цел, смисълът на съществуването на самия човек, онова предназначение, с което той е бил сътворен от Бога, по Негов образ и по Негово подобие, а именно да стане Бог по благодат, приобщавайки се благодатно към божествения живот на самата Пресвета Божествена и животворяща Троица. В изпълнението на това свое предназначение, човек винаги има пред очи образа на преобразяващия се на Тавор Господ, заедно с благодатната помощ на обитаващия в църквата Свети Дух, който насочва всеки в пътя на истината, на спасението и на вечния живот. По този път ние, кръстените в Христовото име, вървим, като се подвизаваме в църквата Христова, където в поддържание на Христа, в съработничество с Бога и в следване на Неговата свята воля се извършва тайната на нашето лично преображение, на нашето в Господа спасение и обложение. Брати и сестри, в Христовото преображение се стремим да преобразуваме ума и сърцето си по примера на нашия Господ и Спасител, който ни е дарил живот вечен, живот в изобилие. Постъпвайки така, ние ще се погрижим не само за нашето лично спасение, но още и за оплодяването и преобразяването на цялото творение. С тези мисли и чувства посрещаме празника на Светото и славно Господно преображение. Божията любов и Неговата милост и общението със Светия Дух да бъдат с всички нас. Честит и благословен преображенски празник. Амин.